Чуваме ли се? Чуваме се. Dos 21, chavales. Aquí estamos en el estudio de Roscos, The Big Boss. Escucha, loco. Esto suena así. La mierda del COVID, te digo yo que no existe. Una grieta de mentiras, todo el mundo metiste. Estáis cagando encima la tele, en vacuna mental convertiste. La ola está, pero no es el del COVID, y eso es bastante triste. La puta manta de mentiras con la que la vida vestiste os va a joder, os equivocáis si pensáis que esto es un chiste. Vais a flipar cuando la gente que engañáis despierte. Pagaréis por lo que hiciste con los seres inertes. Esto es alerta, no crece más que mierda en la huerta. Ha llegado el momento de descubrir la encubierta realidad. De alguna manera hay que joder su maldad, oscuridad. Dejándolo puede que jamás se hará. Así que vamos a enseñarles a estos mierdas el rol. Les quitaremos aunque sea por la fuerza el control. Por el pasado o el futuro no hay que darles opción. Por el bien de la humanidad hay que decir la verdad. Que no hay pandemia, solamente es un plan de mal hechos. Esto es pandemia, el plan de quitarte los pocos derechos humanos. Cambian, se venden por pasta. Luego se pegan al pecho, se creen grandes, ya basta. Всеки знае, в политиката се влиза след навеждане. Каква ти опозиция, що оказа се подвеждане. Общественото мнение има нужда от превеждане. Събуждане, отваряне на очите или проглеждане. Дела събрали са се даже много за завеждане. Крадат ни яко, ние пъзелите им подреждаме. Не се усещаме, те само изпълнявали нареждане. Натясно трябвало да ни наместят с приклещване и свеждане на мерките до мултипрезареждане. Нови правила, нови схеми за отглеждане. Контролът е в основата на цялото преподреждане. Властта не се предава, тя се отнема и го усещаме. Откакто има COVID, с тероризъм не се срещаме. Че той самият е терор, от време на време се досещаме. Болниците пълни само са здрави и без виждане. Болни не приемат, здравите мъртви ги извеждаме. Не виждаме от медиите бълване доглеждане. Обиждаме информацията, пием без прецеждане. Завиждаме и без идея за нещо се нареждаме. Надеждата изчезва след поредното обождане. Не може да не изхождаме от скандалите на вожда. Не може дълго да търпим това двусмислено подхождане. Вълната е тук, но тя не е тази, която виждаме. А кутията в стаята уж ни помага да предвиждаме. Какво виждаме? От кой очакваме довиждане? Къде съзнанието стопи се? Какво ни трябва, колко искаме? Какво стискаме? Колко дълго мислите ще успискаме с тези мерки античовешки? Свобода кога ще си поискаме? Номер 1, брат.